Здравейте на всички! Тук сме някъде в Централен Балкан и предстои да направим едно супер импровизирано интервю с Деян Русев, който е представител на списание Амбиция. За тези, които не знаят от вас, това е едно много интересно списание, където се публикуват статии за хора, които са успели, които се кефат на планината и всичко свързано с нея. И не само планината. Представяме и добрите примери в България. Представяме тези, заради които се струва да се прибереш в чужбина. Добрите хора, които носят искрицата на промяната. Всички знаят колко сме ялвапцали, така да се каже, в България. Ние сме тази част от историята, която трябва да промени нещо. И ние сме тези, които ще живеем и ще оставим нещо след нас за тези, които идват след нас, нали? Точно така. Дидо, така да кажем, вчера направихме първия ви зимен преход, който беше изключително тегъв и неприятен. С много хора сте си говорили, те са ви разправили някакви неща, но айде сега да видим вие как се чувствате по време на това нещо. Това беше първият ми зимен преход, в интерес на истината. От средата до края на прехода псувах единствено и само себе си. Зимният преход не е за всеки, но всеки би трябвало да изпита тази част от емоцията на зимния преход. Моя съвет е наистина добре да се подготвите с екипировка и с информация, което аз не бях направил. Една от причините аз да се прибера да живея в България, защото аз дълго време живях в чужбина, една от причините беше точно планината, защото дълги години живях в държава, където нямаше планини. Най-високата точка беше около 300 метра над морско равнище, невероятна височина. Искам да кажа, че българската планина е величествена и дава много, но и взема много. Наскоро баща и син изчезнаха в подножието на Ботев, но както разбрахме, не са били добре екипирани, били са по маратонки, както и да е тъжна история. Този първи преход ми показа много от моите личностни качества и затвърди някои неща, които знаех вече за себе си. Но след една хубава почивка и малко червено вино бих направил още много зимни преходи с верни другари до мен. Беше чудесно и би го направил пак. Супер! Айде да не използваме това клише, какви ще са вашите бъдещи творчески планове, но искате ли да покажете нещо и да разкажете, да покажете всъщност хора, които имат опит с това нещо и които биха дали един много добър пример за това как, къде, как да ходим, понеже има достатъчно информация вече, но проблема е в това, че не може да се отсее. Да. Тоест няма едни така читави източници, които да кажат, ей, това са хората, които ще ви кажат как да го направите, защото определено форума на БГ Мама не е подходящ за това нещо. Значи сега БГ Мама може би е подходящо за беберони, ама тук като дойдеш в планината, бебероните не вършат много работа. Списание Амбиция има за цел да се развива и да прогресира в своето бъдеще и смятам, че е редно в течение на времето да направим отделна рубрика, която интервюира единствено и само планинари. Всички, които са много добре запознати с българските планини, обичат да ходят пешман туристи, професионални туристи, всякакъв вид екскурзоводи, планински водачи, планинска спасителна служба, всеки да разкаже неговата гледна точка, всеки да разкаже неговия опит и да даде неговия съвет към тези, които тръгват на зимен или летен преход. Според мен наистина е важно да има достатъчно информация и не просто информация, ами качествена информация, която хората могат да прочитат един-два реда и да осъзнаят някакви истини за тях и преди да тръгнат да си направят много добре сметката какво трябва да си купят като екипировка и как да подходят към планината,
защото планината има само един подход към теб, като турист. И това е нейният суров и примитивен вид, защото това е природа. Тя не пита, а мачка. Тя не гали, а мачка. Това е природата. Ние сме народ с дългогодишна история и се хвалим с това, че сме много корави и много издържаме, нали, на всякакъв вид натоварвания. Съответно би следвало добре да познаваме нашата планина, съответно би следвало добре да сме подготвени и да сме добре организирани с правилните хора да тръгнем на някъде. Аз, например, за първия си зимен преход бях подбрал доста солидна група от, бих казал, пешман професионалисти идиоти. Като не искам да обидя никой, но подценихме някои условия. Дори тези, които бяха подготвени, също подценихме някои малки детайли, които изтормозиха и изцедиха наистина последната капка от нашите сили, защото тръгнахме по свето от Рибарица и някъде 20 минутки преди 1 часа сутринта пристигнахме в Хижавежа. Нали, за човек като мен, който прави първи зимен преход, това беше уникално трудно и хубав опит. Определено един готин опит е било. Много готин опит, добър експириенс, много уроци, много можеш да мислиш. Защото когато си в планината не мислиш за найема, за номерата на колата, за винетката, не мислиш за битовизмите. Тук може да се отпуснеш и да обърнеш изцяло мисленето си към себе си, да видиш къде са ти силните, къде са ти слабите страни и да си много по-себе опознат. Супер! Много добре звучи, така че с изключително голямо нетърпение, поне аз ще чакам тази поредица, защото както всички разбрахме, колкото и да знаем, колкото сме подготвени, се случват едни непредвидени неща, за които човек просто някакси трябва да бъде готов. И бих искал като за финал така да споделя, това видео ще бъде качено по медиите, Фейсбук, по страниците на Амбиция и моята лична. И бих искал да спомена на тези, които имат интерес да се включат в рубриката, да ми пишат коментари отдолу. Ще започнем процес по селектиране, ще подберем хора, ще започнем да правим интервюта, всеки да може да каже своето мнение и тези, които тръгват, наистина да могат да влязат, да прочитат качествена информация, едно хубаво, добре подготвено съдържание и да са добре запознати къде отиват, какво правят. Искаме да направим нещо добро за всички нас. Информация, която всички ние можем да използваме правилно. Супер! Аз ти предлагам вече да ходим да си бедстваме с дърмата и червеното вино. Вино остана нас. На здраве всички пешман туристи. Айде и до нови срещи. Благодаря за това интервю. И аз благодаря. Чао. Чао.